Да, майна. Мога чукам кошти, майна. Айде. Има 60 евро, майна. Колко пари даде? А? 60 евро, майна. 60 евро? Да, майна. На Мога кой? ги чукам, майна. Руси коски, майна. Ко правиш тук? Сега обясни ни. Работя тук, майна. И Има колко? 60 евро, майна. Да ходиш, да ги даваш. И хода една руска кошка тук, майна, руска кошка, майна. И даваш 60 евро ли? 60 евро, майна. 60 евро колко лева са? 60 евро 40 лева, майна. Как ги пресметна? А? Как ги пресметна? Бяха компютър, майна. Компютър, майна. Кажеш малко това, компютър, майна. Компютър, майна. Покажи малко. Я кажи в гората, Коста, ма. Да, гората, майна. Бегам 60 метра. 60 метра, бе. Да. За кой бягаш? Кой те гони? Горския, майна. Горският те гони. 65, майна. 65 километра, майна. Ма за кой те гони? Ако си направил? Ми ръжа дърва, майна. С Чекай се качи дървото горе на дървата, майна. Да върнем се. Бягай 65 километра, майна. Отгоре ги режеш дървата и те падат. Да, отгоре гирите те падат. Дойда горския, се върнем от дървото, майна. 65 бягам, майна. 65 километра, майна. А той с кота гони той? С джипа, майна. Не може да ми стигне, майна. Ти бягаш, не може да стигнеш Не може да ми джипа. стигне, майна. Голям ли беше джипа? 4 по 4, майна. Хей, штар по штар. Штар по 3. Тъм по 3. Штар по 3. Майна, ти си могъл да. 3 по 3, майна. 3 по 3, майна. Що 3 по 3, не? А? Штар по штар, не? 3 по 3, майна. 3 по 3, майна. С 3 гуми ли? Да. Майна, може да броиш. Брой малко. 1-6-6-6-6-5-5. Това да не ти е номера. Номера, майна. Какъв телефон имаше? Телефона ми, това... Samsung Galaxy. Ма кой е Galaxy? 6-4, майна. Чай, че ме плюиша. Кой? 6-4, майна. 6-4. Да, 6-4, майна. X4. Samsung X4. Samsung 6-4, майна. Колко пари то телефона? Майна, сега 20 000 лева, майна. 20 000 лева. Да. А за колко дена ги спечели тия пари? 20 дена ги печелих, майна. 20 дена, 20 000. Да. И баси удара. Много пари вадиш, а? И много плюиш. Руска кошка, която иска да ми гледа, майна. Която руска кошка, майна. Тайна. Която майна, тайна. Не Дай да казвам. чукам, майна. Давам 60 евро, майна. Знаеш колко жените искат? О, ти го знаеш? Кои те ги няма, майна? Говорят, вика, да кофана то вика, виж кой го прави, вика, да ми сложи малко зар по мене. Зар ли иска? О, ще сипиш малко, нали? Малко, не мога, малко зар, майна. Да не е много сладко, Да нали? не мога сладко. 2-3 пакета. 5 пакета, майна. Фърляш. Фърнам вътре, майна. Само вътре, майна. Ти пък вътре. Ко ще ни кажеш друго, майна? Майна, какво ти казвам, майна? Сега да чуем чарпан да чукам една кучка, майна. Може плащаш ли или без пари? Без пари да чукам, майна. Без пари. Какво да правя, майна? Я смея са малко. Ма вънка езика да е малко. Кажи малко. Му плюнки фърчата, майна. Така, майна. Чак ме е страх да дойда себе. Малката кошка го прави, майна. Малката кошка прави, майна. Една кошка малката го прави, майна. Ти превъртя. Я усмихни се последно. Ма не само се усмихни. Ай, майна, ай, чао. Ай, майна, чао.